Здравейте, YouTube! Аз съм Йони Българиан. Сега ще направя Map Showcase, нещо такова, Jump Map. Така, започваме. Сега това е книжката, правила, играй на приключенски режим, играй на без мобове, не чупи блокчета, ръчки или така бла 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 бла, забавлявай се. Ето го YouTube канала на създателя на този мап. Ето вижте го, ако искате се абонирате. И така да почваме. Да направя на Adventure Mode. Това тук е нещо като добавка, показва да тичаме по-бързо, когато скачаме. Трябва да е нещо като засилка. Това го знаете всеки джампър и така. Така. Опа. Паднах, съжалявам. Да се изложа. Yes, успях. Така. Минах го. Със следващото. Така. Така. Ей, паднах. Така, успях. И сега тука. Така, добре. И тука фейл. Епик фейл. Го речем. Ако се провалих. Тук отново. Тук така, добре. И минах по next level. Това добър челендж. Не, фейлнах. Това заради леда. Така, трябва на спринт. Добре. Фейлнах. Ако не ви се гледа как, ако искате превъртете видеото, мисля, че ще е по-интересно да гледате как фейлвам или нещо такова. Напишете в коментарите, примерно, някакъв jump map, който искате да снимам. И тук също минахме левела. Не сме. Сега тук, ако фейлна, всичко ще трябва да го направя от начало. Което мисля, че ще е много приятно. Да, опа! Опа! Добре. Добре! Добре! Така. Му убием. Седно. Така. Challenge 5. Tower Climb. Difficult 3 от 5. Difficult означава трудност, ако случайно не знаете. Ще го скоча. Джъмпа този не е чак толкова труден, но изисква умения, за да го минете. Джъмпа се казва... Аз ще го напиша в коментарите, ще видите там линка, ако искате да си го свалите, да играете. Падам. Big Epic Fail. Ей, писна ми.
Добре. О, сега тук ще фейлна 100%. О, добре. Добре. Така. Опа. Добре. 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 Не. Да се върна където си бях. И тук. Гейм мод 2. Не! Гейм мод 1 да се върна. Не знам, ще фейлвам, съжалявам, просто е пак difficult 3 от 5. Накрая има много хубав джамп, който е с difficult 5 от 5 на speed 2. Така, next level, добре. Добре. Да го джампна. Фейлнах, сега да отворя тия вратички, трапдорчета. И сега тук може малко да се забавя, защото четворен джамп на трапдор е трудно. Поне за мен. Ако на вас не е трудно, добре. Успях, добре. Добре. И минах. Не се забавих така. Това тук също е малко гадно. Лава все пак. Тук ще си пусна гейм мод, за да не умирам. Така. Мисля, че това четворен джамп окей, но трудно е. Не! Защо? Не! Добре. Ще скоча. Ми пука! И това тук ми пука. Така. Много ръката ми се измори да джампвам. Чекпоинт! Yes, ай сега да сетна поинта. Чекпоинт. Това тук ми пука за него. Гадно е, няма го. Направо с флая. Ще го мина. Добре, още малко и да, достигна финала. Спонж, какъв е този прилип? Тук не знам. Challenge 8, Slow Motion, Difficult 3 от 5. Добре. Това не е чак толкова трудно. Soul Sand все пак забавя джъмп. Добре, че няма четворен джъмп, защото четворният джъмп на Soul Sand е гаден. И не може да се скочи, защото това забавя скоростта и... Добре, ако спусна Speed 2, няма да ме забави. Не, защо бе? Не! Ще го загубя. Не! О! Къде си е? Грозник? Опа, виж гледай къде се крие. Опа. Сега ги разгоних така. Добре. Малко се стегна, че много се легава. Добре, минахме нивото. Challenge 9. Скули, това е с черепи. Сега тук на скелет, после ще е на крипър, ако това не забелязвате. Главите на крипър. Това ще ми е трудно. Тук може малко да се забавя. Все пак, вижте черепите.
Поне на мен са ми трудни. Джампвам. Добре. Тук скачам. И сега... Добре! Стига! О, каква е тази дупка това е? О, е! Ей, всичките джампове. Я запуша дупката, че... Малко така. Неловко. Не успях да джампна. Успях, супер. Сега тук трябва да успея. Не, писна ни, ще го флайвам. И така, добре, успях. Сега съм на второто ниво. Трябва да джемпна на Creeper School. Опа, тук стълбичката. Не е изцяло. Не мога да се дръпам назад. Добре. Така да джемпна. Защо е? Може да изглежда невъзможно, но всъщност е възможно. Изглежда като петорен джъп, но всъщност се напълнива. Охо! Защо филвам тука? Опа! Тук що няма стълбичка? Ако фейлнеш, да си... Не е малко чекпоинт. Добре, минахме го и това ниво. Ниво 10, то е лесно. 2 от 5. Fans for all, difficult, трудност. Да, лесно е. Както забелязвате, само трябва да отваряш някакви вратички. Тук падаме и тук next. Това ми е любимото. Тук си взимаш торчове, Challenge 11, пистън. С пистъни. Нагоре се продължава. Ще видите как продължава. Така, сега взимам го това и слагам така. Слагам и то ме дига нагоре. Ще видите как се продължава. Едно и също е навсякъде. Лесно е. Не мога да ви кажа. Но ако паднеш, трябва да чупиш всички редстоун торчове. И започва да става глупо. Ново. Ето тук. Се страхувам да не фейлна. Успях. Ей, тук сега. Ако успея. Добре, минахме го. И сега. Това трябва да го джампна. Така, добре. Умирам! Добре! Добре! Yes! Опа! О! Що? Добре, продължавам. Защо? Защо бе? Гледай с стон торча. Така. Другото е, че не знам как хора да се настройва, така че да не си губиш айтемите. Те го настройват така. Аз не знам как. И не ме... Защо? Какво стана? Така. Скачам на паркура. Тук защо ме падам?
Така ще го мина. Я пускам склон, виж. Тук явно ще се забави. Все пак това е някакъв гаден jump с difficult 3 от 5 сега. Защо падам, бе? А не, аз ще използвам флай нарочно. И тролне. Тук, така. А не, флай. Ще читвам нарочно, защото ме дразни. Отдолу няма ни стълбички, ще падаш от света. Малко ненормално, ми се струва, на мен поне да. Да, успях. Challenge 3, timing is so difficult, 4 от 5. Цъкаме бутончето и то почва да мести. Опа! Не изместиме. Може да се забавим тук. Паднах. Защо точно в този момент падам? Добре, успях. Сега тук пускаме. Това не стръмно. Не, паднах отново. Дяволите. Добре. Достигнах тук. Сега скачам. Не. Трудно, но ще го мина. Всичко минавам. Густо, перфекто. Опа! Густо, перфекто. Опа! Така. Сега тук ще скоча. Сега тук. Фейл. Отново. Не ми се смеете, ей! Така. Сега тук това е малко трудно, но успя да го джъмпна. Тук се скача на една стълбичка. И така. И го минах. Това е много гадно. Challenge 14. I feel sick. Difficult 3,5 от 5. Но аз бих го направил като 4,5. Сега гледайте какво става. Гади ви се. И все едно просто нещо не виждате. Как гадно е. Това го дава за безкрайно време. Гадене. I feel sick. В превод на български чувствам се болен. Като си болен, малко се върти свят. Така. Но все едно. Аз сега джъмпя и съм принуден да мина този джъмп. Защото вие ме гледате. Така. О, сега това тук ми прави друго и е наистина гадно. Дава ти Speed 4 и слепота. И това прави Speed 4. Сега ще видите. Много е гадно просто. Не мога да коментирам. Ладно тук, не знам. Явно трябва да направя засилка. Защото това е гадно.
Ще скоча в последния момент, но като ми пусната слепотата, малко трудно виждам. Ето, слепота, скорост 4 слепота, представете си това колко е гадно. Забележете сега, скорост 4 е доста, а пък слепотата и става гадно. Добре, още малко имам. Добре, и това е. Тук сега и го минавам. Това е последното ниво. Challenge 15 Speed Up Very Hard. Сега ще го видите. Само за 30 секунди ми дава скорост. Това е гадно. Трябва да го мина в начало, за да ми даде скорост. Ако си спомняте Redstone системата, която имаше блокчета, тя в момента се чува. Само да... Това беше звук. Извинете. Мислех, че е дъжд. Просто... Опа! Иху! Минах. Това е много интересно. Дава ти speed. Колко? Скорост? Не знам. Скорост 20. Представете си това колко е бързо. Сега спускаш някой сервер спидка и... Very impressed ти пише тук отгоре. И сега... Това беше. Тук си взимам малко пържолки. Си хапна, защото съм много изморен. И да вземем книгата. Казва се край. Вау! Ти победи този мап. Благодаря за играта. Тук бла-бла-бла-бла. Абонирайте се за този човек, който направи мапа. Ако искате, разбира се, това е. И сега взема една с мляко кофа, за да ми се махне гадния ефект. И това беше от мен, Йони Bulgarian. Абонирайте се, харесайте. Там каквото искате правете. Коментирайте и споделете. Ако искате някакъв друг jump map да го минавам, да го показвам, пишете в коментарите. И това беше от мен. Виждане. Следващия път.